Искан Митев от Продължаваме промяната Демократична България пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Митев. Здравейте, госпожо Инджова. Били ли сте с нощи на купон? Извинявайте за този така личен въпрос, но той е извън вашия личен живот, защото господин Гуцанов от БСП каза, че в кулоарите се говорило, че днес мнозинството не влязло в парламента, защото май е било на купон до късно. Това изобщо не е вярно. Аз господин Гуцанов каза, че бензинът ще е 4 лева, виждаме, че намалява постоянно цената. Така че това е той комент. Няма какво да кажа. Друго, освен, че някаква закачка предполага. Вероятно е закачка от страна на опозицията, която аз в случая отправих към вас, за да разберем дали наистина има някакъв такъв сюжет, който се нищи в кулоарите на парламента. Обаче, понеже пък журналистите не сме в кулоарите и не можем да разберем от кулоарите какво се случва, но това е една друга тема. Сега, защо не влязохте в залата да се регистрирате? Вашия лидер Кирил Петков обяви, че имало информация, че Възраждане планирали някакви, цитирам него, циркове и затова сте решили да направите извънредно заседание в понеделник. Какви са тези циркове, за които сте имали информация, че предстоят, ако влезете в залата? Всички видяха, че опозицията играе ролята на саботьори на нормалната работа на държавата. Те не могат да реализират абсолютно никаква позитивна промяна за България. Единственото, което успяват успешно да правят, ние го виждаме за пореден път, е да блокират работата на Народното събрание, обвинявайки мнозинството, което е над 130 народни представителя, в опит за извиване на ръце и налагане на волята им на някакъв тип насилие, което е абсолютно безумие, защото в крайна сметка демокрацията работи по този начин. Българските граждани, което са избрали взима конкретни народни представители, дали са им силата да взимат решения. Тези решения се взимат по силата на мнозинството. Не може 30 народни представителя да решат, че Народното събрание няма да работи. Освен това, ако видите програмата на Народното събрание, която е публична, ще видите, че петък по принцип беше обявен за ден, в който няма да заседава Народното събрание. Цялата държава знаеше, че няма да заседава днеска Народното събрание. Изведнъж депутати от партия Възраждане, БСП, Има такъв народ, се опитват да го представят като някаква новина. Ами, те са абсолютно политическа информационна изолация. Тук не разбрах обаче действия. Тук не разбрах само момент. Това, което се вижда, е, чувате ли ме? Това, което се знаеше, е, че чувате ли ме, господин Митев? Няма да заседава Народното събрание, така че аз не виждам... Чувате ли ме, господин Митев? Чувате ли ме? Господин Митев? Да, имам опасение, че господин Митев не ме чува, уважаеми зрители. Колеги, дайте да пренаберем отново господин Митев, защото не можах да разбера дали от вчера се е знаело, че на практика Народното събрание днес няма да има заседание. От друга страна се зачудих защо няма пък да има днес заседание, защо се налага извънредно заседание в понеделник. И от трета страна пък не разбрах конкретно какви са тези информации за циркове, които Възраждане ще ли да правят, за да действат по този начин от мнозинството и да не се регистрират днес в залата. Господин Митев, чувате ли ме сега? Да, докъде чухте от това, което ви казах? Ние всичко ви чухме на вас, обаче вие не чухте моя въпрос. И сега се връщам пак на информацията за това, че Възраждане ще правят циркове. Каква е тази информация? Какви са тези циркове на практика? Какво са ще ли да направят Възраждане, за да ви накарат сега да няма заседание, да проведете такова извънредно? Вижте, партия Възраждане, освен да прави циркове и циркаджийски номера, те нищо така друго да не могат да правят. Каква е била тази информация? Кирил Петков каза, имаме информация, че ако влезем в залата... Смятам, че това е общата информация, която имаме въз основа на тяхното поведение. Не сме видяли до този момент нито едно от заявките на партия Възраждане да бъде реализирана и избъдната. А каква ще е разликата, господин Митев, да влезете в залата в понеделник, а не днес? Кое ви прави сигурни, че в понеделник Възраждане няма да предприемат някаква друга инициатива? Има си демократични механизми. В момента човека, който трябва да вземе отношение по непристойното поведение, блокирането, саботажа на държавата от страна на партия Възраждане и другите опозиционни сили, е председателя на Народното събрание. Всеки един народен представител в Народното събрание трябва да спазва някакъв етикет на поведение, правила, норми. Хората чакат да си получат увеличението на пенсиите. Хората чакат да си получат... Пак не ме разбирате какво ви питам. Каква е разликата да няма заседание днес, а да има в понеделник? Кое ви прави сигурни, че Възраждане няма да нарушат работата на парламента и да го прекъснат, както се случи вчера? Възраждане, БСП, Има такъв народ. Това ви питам. Пак ви казвам. Разликата е, че днес беше ясно, че няма да заседава Народното събрание. Както виждате, групата на ГЕРБ, групата на ДПС изобщо ги няма в Народното събрание. От кое ясно? Аз не съм разбрала. Може би беше съм пропуснала. Ясно програмата на Народното събрание, която е публична, може да я видите, мога после да я пратя на екипа ви, да видите, че даже за днес няма програма на Народното събрание. Чакайте, беше ясно, обаче вчера не успяхте да обсъдите бюджета за здраве.
Ключов въпрос. Защо не го обсъждате днес, след като вчера беше прекъснато заседанието? Всъщност това е онази щипка сол, която задава въпросите защо в момента депутатите не работят. Вижте, след като има да се приема бюджет. Цялата група на Продължение на промяната е в Народното събрание. Обърнете се към групите, които ги няма в Народното събрание. Ние сме казали и предния път, когато имаше подобен тип ситуации, че ние няма да даваме възможност на опозицията в Народното събрание. Вие сте в Народното събрание, обаче не сте влезли за кворума в пленарната зала. Така че дали сте в момента в стаите си в Народното събрание, не сте в пленарната зала и заседания няма. Вижте, ние сме управляваща партия, разбира се, че ние ще вземем решение и нашето решение е да не осигуряваме кворум на партия Възраждане, БСП Има такъв народ, които целта днеска беше да се регистрират, да си покажат плакатите, които са си подготвили и да кажат две-три думи. Имало е плакати, ето, това е някаква част, която пропуснахте да кажете. Видели сте някакви подготвени плакати? Могат да ги покажат после и в Фейсбук страниците си могат да ги покажат. Не е нужда да им осигуряваме мнозинство за възможност. Не, мисълта ми е, че аз не знаех за тези плакати, не съм гледала и по страниците на въпросната формация, за да видя имали такива плакати. Сега научаваме от вас, че има плакати, които са били подготвени за днешното заседание. Нали така казвате? Това е информацията, която имам аз, да. Значи за тази информация става въпрос, за която говори Кирил Петков по-рано в кулоарите. Важното, което се случва е, че Народното събрание не можа да приеме промените или по-скоро предложенията в бюджета за се дигнат пенсиите на възрастните хора, така че възрастните хора, когато усещат тая несигурност в държавата, да я насочват към партия Възраждане, която единственото, което прави, да дестабилизира. Аз не съм видял нищо градивно да се построи и затова циркаджийските номера, за които говорихме, те са част от репертуара на тая организация. Ще работите ли в понеделник? Вижте, ще работим всеки ден, в който реши Народното събрание да заседава. Ние сме 63 народни представители, за да работи Народното събрание ни трябва да 121 народни представители. Точно така. Има и ГЕРБ. Ние си носим отговорност. Има и ДПС. Ние си носим отговорност за решенията, които сме взели и постиженията, които е направила България във времето на управлението на кабинет Денков. Така че смятам, че точно когато реши управляващо мнозинство да заседава, то ще заседава независимо от решението на няколко народни представители. Между другото, това очаквахме да видим днес в ефира ни още в началото на предаването, че в крайна сметка, след като има мнозинство този парламент, това мнозинство ще си осигури кворума и ще работи, защото трябва да се приеме бюджета. А всъщност последния ви работен ден е другата седмица, в сряда или в четвъртък. Кажете ми вие да не сгреша някъде, но да, другата седмица е последна преди празничните дни, преди най-хубавите празници. Тоест до тогава вие не би ли следвало да приемете бюджета за до година? Госпожо Инджова, народните представители нямат работен ден и почивен ден. Ние ще работим, докато приемем програмата на Народно събрание, която сме обещали на българските граждани да приемем и тя ще се случи. Надявам се, всички те ще го видят, както и в предни такива случаи, когато някой се е опитал да блокира Народно събрание. Това не може да продължава вечно. Пак казвам, това, което виждате днес, е един тип снисхождение на управляващото мнозинство спрямо саботьорите на държавата. Добре, все пак вашата прогноза, ще успеете ли да приемете бюджета до края на годината? И това, че ми казвате, че народните представители не почивали, народните представители имат своите ваканции, и летни, и коледни, новогодишни, и великденски. Смисъл, почивате си депутатите, имате си предвидена ваканция според правилника и уредбата на Народното събрание. Аз съм от 2 години народен представител и всеки път тези ваканции са нарушавани, даже някой път изобщо са отменени. Това не е лошо. Пак казвам, разбира се, че не е лошо. Това работа не е тук да приемем закони и смятам, че ние го показахме и го правим и даже надминаваме очакванията на не само на обществеността, но на нашата собствена програма. Ще успеете според вас тогава да приемете и бюджета, независимо дали ще нарушите или не ваканцията. Смятам, че бюджета и конституцията ще бъдат приети в сроковете, в които управляващото мнозинство реши да го направи. Добре, очевидно виждате и нагласа такава у своите така своеобразни партньори, с които оформяте това мнозинство по тези въпроси. Визирам ГЕРБ и ДПС. Вижте, аз разбирам, че вие искате винаги да ни славате да се опитвате да ни съберете и да кажете вие управляващо мнозинство, Продължаваме промяната, ГЕРБ и ДПС. Истината е, че Продължаваме промяната прави всичко възможно, за да има работеща държава и да направи консенсус. Тук ви репликирам, защото по никакъв начин не се опитвам да внушавам нищо. А в крайна сметка има партии, които подкрепяте дадени въпроси и разрешаването им по точно определен начин. Конституционните промени, да, вие сте мнозинство с ГЕРБ и с ДПС също. По бюджета също сте заедно с ГЕРБ. Това, което ние правим е следното. Опитваме се да намерим работещ вариант, да съберем максимално голяма подкрепа, за да се случат промените в България чрез редовно правителство. Разбира се, няма нищо лошо в това. Не знам защо се плашите някой да го каже. Това е градивната част от политическата, да кажем,
класа в България. Другата част от политическата класа се опитва да запази паметници, които разделят българското общество, да създава още паметници на разделение във всички теми. Така че смятам, че трябва много, много внимателно да наблюдават гражданите, да видят кои са хората, които събират и създават възможност за консенсус и работа, нормално управление на държавата, и хората, които създават разделение, омраза и разрушаване на устоите на една държава, която е демокрацията и мнението на всеки да, възможността на всеки да изразява мнението си свободно. Да ви кажа честно, ако мен ме поставят в едно с формации, с които се консолидирам в името на това да разрешавам проблемите на хората и наистина да работя за тях, да свършвам една работа в парламента, няма да подскачам и да се обиждам, така че не приемайте думите ми към вас като нещо целенасочено и лошо, внушавайки, че видите ли е много страшно. Аз нямам това право да се обиждам. Да. Приемам коментара ви като част от дебатите. Ще чакаме да видим в понеделник дали ще работи парламента. Така че, както се казва, очакваме информация от вас. Благодаря ви, Искрен Митев, от Продължаваме промяната, Демократична България, от коларите на парламента. Новини, уважаеми зрители.